Здравейте, казвам се Ганка Мончева и съм главен счетоводител в Next. Ти си част от Next от самото му начало. Какво е за теб компанията? Компанията е моето семейство. Тук прекарвам повече време с колеги, отколкото с семейството ми вкъщи. Общо взето, Next и моето семейство са моят живот. Сметките винаги трябва да са точни, трябва да сме коректни с клиенти и доставчици. Ще попаднат в един добър екип, в който ще изградят себе си като личности, ще получат много добра основа за работа и имат перфектно място за развитие. Като за начало, господин Боснешки е лицето, което прави стабилността и изгражда тази компания. Благодарение на него ние сме тук и съответно имаме тези постигнати резултати. Опиши себе си с една дума. Строга. Кое те кара да се усмихваш най-много? Децата ми. Кой предизвикваш? Единия Влади мина, другия Влади е наред. Айде, стига сте ме мъчили сега, ако обичате.